14-то издание на празник на зелника отново показа кулинарните умения на хората от региона. Всички зелници и сладки изкушения бяха продадени на събраните средства около 1000 лева, ще отидат за довършване строителството на православен храм в село Жабокрът. Организатори на проявата са на Народно читалище Съгласие, като първоначално идеята за празника дава бившия читалищен председател Никола Кадийски, а по-късно тя е продължена от Милена Стоименова. Имаме прекрасни гости, хора, които се виждаха само по телевизиите и сега са ни на гости, така че много питки, много баници, много зелници. Добре, че времето е с нас, много ме притесняваше това. А и тая седмица, която мина, успяхме поне малко да предадеме вид на сградата. Благодаря на хората, които се озовали, защото да направиш един зелник не е никак лека задача и малко хора вече го знаят. Дано и децата се запалят, затова са тия празници, за да държиме младото поколение в традицията и в всичко българско. Над 30 сръчни домакини от различни поколения показаха майсторски уместени зелници, погачи и тестени изделия по време на 14-то издание на празника. През тази година в надпреварата взеха участие представители от Израел, Франция, Швейцария и Германия, дошли по покана на председателят на журито Виолет Виолер. Моята идея преди години беше още да го направя интернационален празник и от тази гледна точка ние имаме първите чуждестранни гости, което много ме радва от Франция, Германия, Швейцария и Израел с Ефрат Грин. Вие знаете, че тя много добре работи също с нейните групи по гранчарство. Ние сме за един семинар тук, семинара се казва Ние и Вселената, и тъй като аз съм на мнение, че България е едно много силно духовно място за човечеството, реших да взема моите хора на този празник днес, за да почувстват силата на българското и на българския дух. Празникът на зелника е с конкурсен характер, като участниците се оценяват в 4 категории. В журито на конкурса участваха също художникът Евгений Серафимов и Силвия Григорова от областната дирекция по безопасност на храните в Кюстендил. Това, което се вижда в Жабокрът, наистина може да даде пример за всички читалища, не просто в Кюстендилска, по принцип какво представлява читалището, защото читалището не е само сграда, а хора, които правят нещо. В Жабокрът правят доста неща. За мен беше прекрасно и така удоволствие да видя техните групи самодейци, танцьори и певци. И най-вече това, че организират цяло село да се труди, защото в нашата традиция, освен песни, танци и хубави дрехи, имаме и храна. Така че празника на зелника е наистина една много хубава идея и това, че читалището поддържа духа на селото. И както така се пошегувах, Жабокрът е като един зелник и зелето в средата е читалището, именно най-блажното, най-хубавото, най-интересното, но всички заедно правят хубавата продукция. Много ни е трудно, когато трябва да отсеем от хубавото най-хубавото, честно казано, но успяваме да го постигнем и се радваме, че имаме и малки участници, имаме и хора, които наследяват от бабите, от майките си тези традиции и ги запазват. И надявам се и бъдещите поколения да запазят тези традиции, бъдещите поколения да направят така, че това, което е идвало от някога, да остане и занапред, да не се губи във времето и да помним корените си. В категорията сладки изкушения първото място спечели Станка Соколчева. В категория питки победителът е Менушка Стойкова. В категорията баници победител стана Иванка Кадийска, а в категорията зелници първа е Красимира Николова. За всички жители гости на Жабокрът беше предвидена и богата музикална програма. В нея участие взеха народната певица Смиляна Захариева, Златко Петров, Слава Соколова и самодейните състави към читалище Съгласие в село Жабокрът.